Сега пък се насочваме към морето, колкото и невероятно да ни се струва да говорим за море, когато навън е само сняг. Но все пак горещата арена на Игри на волята не е за подценяване. Остава само седмица до големия финал на хитовото реалити, но за един участник този финал стана мираж. Тя е бивша художествена гимнастичка, а сега акробат, напуска България, за да учи в Великобритания, но с мисълта да се върне тук и да приложи наученото. И въпреки че влиза в средата на предаването, тя смело се впуска в битките наравно с всички други участници. С Виктория ни среща Драгомир Танев и оператора Тася Сенов. Виктория Пенелова, последният отпаднал участник от Игри на волята тази седмица. Здравей! Точно така, здравей! На крачка от финалната седмица. Ами, за съжаление, да. Ти се състезаваш за твоето място в сезон 6. На абсолютно, идентично състезание, което ти се падна тогава, ти се пада и сега. И всъщност ти отпадаш от него. Вярваш ли в съдбата? Ами, всъщност да, вярвам. Явно това е бил тест за мен. Дали съм преодоляла едно слабо място, тъй като останах с впечатление, че точно тези по-пипкави неща може би са слабото ми място в игрите. И не съм го преодоляла явно, щом отпаднах. Даже когато отидох на арената и го видях, се зарадвах. Знаех си, че може би това ще ме спъне, но пък ако продължа сама за себе си, ще знам точно, че може би съм махнала нещо, което ме е спънало в началото. Ти считаш ли, че това място в сезон 5 беше твое? Колкото да, толкова и не. Още когато се записах, аз си изградих една представа, че това ще е лятото на Игри на волята. В началото не вярвах, че ще мога да продължавам на кастингите, тъй като не знаех какво да очаквам. Знаех, че имам тази физическа подготовка, но точно социалният елемент е нещото, което знаех, че ми куца и смятах и, че по време на кастингите може да ме спъне. Но виждайки как продължавам, си казах, добре, наистина това е лятото, в което аз ще излезна от моята зона на комфорт и ще имам нещо незабравимо, за което всъщност аз отидох там. Питам те този въпрос, защото предполагам, че си чувала, чела коментари на хора, които казаха, че твоето място не е там, че не влизаш наравно с останалите участници. Да, видях. Аз още когато влезнах в самото предаване, участниците вътре също не го имаха за толкова честно. Не защото нямам качествата да съм там, а защото едва ли не съм изживяла колкото те са изживяли. И честно казано, докато бях вътре, много вярвах на тяхното мнение и все повече си казвах, добре, това не е честно спрямо тях, те толкова са изживели. Да, така е, но не смятам, че като човек имам по-малко място там, не смятам, че не съм го заслужила. И считайки колко се раздавах на арената и как наистина си оставях душата там, смятам, че мястото ми беше там и реално не са били прави. Първата битка, тъй наречените кастинг битки, в която ти се яви срещу Михаела, трудно ли прие загубата? Да, много трудно го приех. Буквално докато бях на арената си казвах, дръж се, няма да се разстройваш на арената, трябва да приемеш тази загуба, тъй като не може винаги да печелиш в живота, има моменти, в които трябва да паднеш, да се изправиш и точно това са най-сладките моменти. В случая това беше нещо ново за мен, тъй като винаги, когато си поставям някаква цел, аз гледам да се изпълнявам. Независимо дали това е било професионален план, от към университета, който аз тогава точно завърших всъщност, или за нещо спортно. Но се радвам, че това се случи, защото по този начин навлезнах в още по-трудна ситуация и това ми помага да се доизграждам като човек и като характер. Кажи ми за момента, в който ти се обадиха да се върнеш отново на арената. Значи, в момента, който знаех, че аз съм си загубила мястото в сезон 6, си казах, че това ще е страница, която поне за сега затварям и евентуално ще кандидатствам до година. И си седя аз един ден, пътувам си точно щях да излизам, при което ми звъни телефона и ме пита дали съм в София. Аз, разбира се, потвърждавам и идва въпроса, тази вечер, още същия ден, аз да съм на морето. И аз не знам какво се случва. Аз имам буквално, където се казва, един час да си събера багажа и да тръгна. И аз почнах да се чудя, добре, сега първо влизам някъде, където аз не влизам от самото начало.
Знаех, че това според мен е по-голям минус, отколкото плюс. Първо заради коалициите, които са изградени, и второ точно заради мнението на участниците, и че аз не мога да се изгради от самото начало. Но тогава дойде втората мисъл, че ако аз не приема, не се знае след тази кастинг битка аз дали ще получа шанс за сезон 6. И не исках да имам това усещане какво щеше да стане. Предпочитам да направя нещо и да сбъркам, отколкото цял живот да се чудя, ами ако си бях изпълнила мечтата. Заслужаваше ли си? Заслужаваше ли си да изоставиш живота си в рамките на този един ден, за да влезнеш в Игрен Вълт? Ами, заслужаваше си, да. Както казах, не искам да имам мисли какво е щяло да бъде. Това за мен е едно от най-гадните неща. Да съжаляваш за нещо, което реално си могъл да изпиташ. С какви страхове влезе в предаването и успя ли да ги пребориш? Единственият ми страх беше, че когато влезна, точно всички ще гледат на мен като някакъв натрапник, който не заслужава да бъде в играта. И предполагах, че ще бъда аутсайдър на племето през цялото време. Това беше хем така, хем не толкова. Бях подготвена за това, но може би ме изненада ефекта на изолацията срещу нас. Бях много по-емоционална, постоянно гледах някой, говори ли ми зад гърба, какво се случва, защо са такива хората. И това може би ме изненада. Не очаквах, че ще бъда толкова емоционална там. Много ми беше трудно това, че нямам на кого да споделя най-съкровените си емоции. И това, че нямам близки до себе си там. Димо, в игрите постоянно споменаваш своят баща. Да. След напускането на игрите, той какво ти каза? Гордееше ли си с теб? Да, той се гордееше с мен, но всъщност, когато разбра, че съм отпаднала и ми извънна, много плахо звучеше по телефона. И първият му въпрос беше, говори ли ти се, искаш ли да се чуем на следващия ден? Тъй като той ме познава, че аз още от малка имам много спортен хъс и не мога да губя. На мен спортният хъс ми се изгради още като много малка, тъй като родителите ми ме записаха на художествена гимнастика още от 3 годишна. И на мен целият ми живот се въртеше около това и аз го обожавах. Единственото нещо, за което мислех, беше състезанията, как мога да се представя най-добре, колко ще ми опънат подиома. И наистина това да съм първа ми беше просто фикс идея. Аз не можех да приема да не съм първа. И затова и бях толкова разочарована, когато трябваше да спра да тренирам гимнастика по лекарска причина. Всъщност ти се занимаваш след това с акробатика, нали така? Точно така. След гимнастиката имаше години, в които не тренирах и аз ги приемах много зле. Точно тази въздушна акробатика беше нещо мое си, нещо, което не е толкова известно, толкова практикувано, което ми помага да се изразя душевно и затова толкова ми хареса и следователно започнах да го тренирам. Едно от най-екстремните неща, които ти си правила е да висиш на тези въжета от 10 метров мост. Кажи ми, как се преодолява този страх от смъртта? От това, че ти можеш да паднеш долу? Ами аз не съм имала страх от смъртта, не съм си мислила, че нещо може да се обърка, но всъщност имаше инцидент тогава, за който всъщност надявам се сега, когато родителите гледат, да не ми се сърдят много, но аз реално обърках възела тогава и вуала по такъв начин ми мина, че то ми беше около врата. И аз си сложих ръката, за да не се одуша, аз щях да се обеся, буквалния смисъл. И си казах, не ме интересува каква болка изпитвам и колко ми омалява ръката, аз трябва да държа. Не знам как се оправих, но в този момент реално живота ми мина през очите и започнах да си мисля, добре, сигурна ли си, че обмисли абсолютно всичко преди да се качиш? Но пак казвам, аз обожавам адреналина. И не съжалявам, че дори се е случила тази грешка. Радвам се, че съм успяла да се оправя. Харесвам и по този начин, че знам как да се справям в такива критични ситуации. Не изпадам в паника, а точно започвам да мисля. Ти си от този тип млади хора, които заминават в чужбина, за да учат, но решава да се върне отново в България. Защо взе това решение? Защо не остана на онзи комфорт, на онези възможности, които може би щяха да ти се дадат там? Ами, аз заминах да уча в Манчестър точно заради престижа на университета. Исках да знам, че мога да извлека най-доброто.
но знам, че там не е моето място. Чисто като място за живеене на мен не ми харесва. Аз и обичам България и не смятам, че нашата държава няма какво да ти предостави. Стига ти наистина да намериш това, в което си добър и да правиш това, което обичаш. Сега от разстоянието на времето, считаш ли за правилно решението ти да влезеш в Игри на волята? Гледайки сега как се развиват нещата, със сигурност ми се иска да бях влезнала в сезон 6. Но пак казвам, аз не знам и още не знам как щяха да се развият картите тогава, какво щеше да се случи. И не искам да имам това чувство какво щеше да бъде. Предпочитам наистина да не съм напълно доволна от това как са се развили нещата, отколкото да съжалявам. Би ли се върнала отново там? Със сигурност бих се върнала, тъй като смятам, че не съм разгърнала целия си потенциал и не съм показала всичко, което мога. Благодаря ти за това интервю. Много благодаря и аз.